Бог какво го интересува какво ще ям? Нима е възможно точно сега Бог да се интересува дали ще ям яйце в сряда или сирене в петък? Няма ли да върши други големи дела, а се занимава с това какво ще влезе днес в стомаха ми? Бъдете внимателни. Това, което изглежда малко, всъщност не е малко. Не случайно първата заповед, дадена на човечеството, е постът. Бог казал на Адам в рая: от всички дървета в рая ще ядеш, но от това няма да ядеш. Защо? Учите казват, че нямало значение какво било това дърво. Могло е да бъде дърво като всички други. Значение обаче има, че не ядейки от онова дърво, както и днес, спазвайки поста, ние държим Бог в ума си, вслушваме се в Неговите заповеди, мислим за Него в ежедневието си, не живеем независимо от и без Бога. По този начин това малко и незначително нещо става толкова голямо и значимо. Който започне духовната борба на поста, ще установи много бързо, че не е възможно едновременно да постиш, а да гледаш непристойни филми. Не може да постиш само със стомаха, а ще постят и очите и ушите ти. Ще внимаваме в това, което слушаме и гледаме. Ще пости и езикът ни. Веднъж във времето на Великия пост един отец на Света гора ми каза: днес постих, ядох без солю. Той тъкмо се беше скарал много лошо с един друг отец. В такива случаи е свършено с поста. Усилията в борбата с телесните страсти, които полагаш, се трансформират в усилия, насочени към духа. Ако някой ви каже, че постът не принася полза, можете да му отвърнете следното: ако направя повече чудеса, отколкото е правил Христос, ако изцеля повече парализирани, ако дам зрение на повече слепи хора, ако възкресе повече мъртви, отколкото Христос, тогава ще отменя поста за себе си. Защото дори самият Христос е постил. Ако постът е принесъл духовна полза на Христос, нима на мен няма да принесе. Ще спомена отново примера, даден ни с живота на Света Мария Египетска, спасила се чрез покаянието. Покаяние, което показва на дело. Не само в нашия ум, а и на дело трябва да се разкрива нашето покаяние. Ще отидем в ада, защото не се покайваме за греховете си, защото не показваме това покаяние на дело, не се борим. Покайте се. Така започва проповедта на благата вест. Покайте се, защото приближи Царството Небесно. Изключено е да не извършим грях. Няма да отидем в ада, защото вършим грехове. Безгрешен човек не съществува. Вие да познавате някой, който е безгрешен? Само Христос. А ние ще започнем да се изповядваме. От момента, в който тръгнеш към храма, на изповед при Отеца, ти си умъртвил дявола, отрязал си му краката. Затова той ще вложи в теб помисли срещу свещенството, срещу духовника, за да те държи далеч от вратите на църковните таинства. Не се отдалечавайте от свещениците, от църквата, от енорията. Не ни спасяват нашите добродетели, а ни спасява това, че се подвизаваме за Христовата любов. Спасява ни това, че в момента, в който усещаме, че се гневим, си спомняме за онези евангелски думи на Христос: поучете се от мене, понеже съм кротък и смирен по сърце. Сравни Евангелие от Матей, 11 глава, 29 стих. Дяволът трепери от смирението, което се поражда от изповедта. Той трепери от епитрахила на свещеника. Дръжте свещениците за расата, а оставете дявола да говори каквото иска.
Умът може да има безброй аргументи, но животът ви ще ви покаже дали в тях има истина или не. Понеже живеем всичко това, затова го знаем, а не защото го четем или го слушаме. Християните вече повече от 2000 години опитно преживяват Христовото учение и знаят какво е силата на поста, на изповедта, какво означава свещеникът да ти прочете опростителна молитва. Нужно е обаче търпение. Не очаквайте от днес за утре да се превърнете в образец на добродетелта, в Паисиевци, Порфириевци и Ефремофилотейци. Защото и дяволът е много търпелив и не губи търпението си, стига да спечели, ако ще и в последния момент. Не го интересува, че трябва да чака. Това ме подсеща за един случай с един свещеник, който срещнал някакъв пустинник чужденец и го попитал: „Как си, отче, как върви подвигът?“ Монахът само поклатил глава и продължил да повтаря нещо на глас, името на една девойка, която познавал на младини. „Но, отче, нима на 80 години ще мислиш за нея?“ озадачено попитал свещеникът. „Снага стара, сърце младо“, отвърнал пустинникът, за да се види именно, че дяволът не се изморява да воюва. Похотта не старее заедно с тялото. В разговор с един друг отец, който вече от 20 години беше в манастира, той ми сподели, че в продължение на много време го чувъркала една мисъл: да остане или да се махне, да остане или да се махне. Аз пък останах с отворени уста от почуда. Един от най-добрите отци на монашеската ни общност беше измъчен от такъв въпрос. Дяволът му вложил това в ума: махни се, какво седиш тук? Да си затворен и да се съобразяваш с капризите на всеки, с всякакви комплексирани хора, които идват тук. Изчезвай възможно най-бързо. Той бил взел решение да остане като монах, дал цялото си имущество на сестра си и на братята си, за да няма нищо, което да го задържа в света. От тогава са изминали още 30 години, но и до днес той продължава да води тази битка. Дяволът не се изморява, нито ние ще се изморим. Чрез тази борба ще се спасим, а не чрез това, което сме постигнали. Ако сме постигнали нещо, то не зависи от нас, а от Божията благодат. Ако Бог я изпрати, ще успеем. Ще победим една или друга страст. Ако не я изпрати, няма да успеем. Обаче ще сме извършили борбата, заради която ще отидем в рая. И особено важно с радост да правим всичко това, да не губим търпението си. Свети Йоан Златоуст казва, че ако ние забравяме, че сме деца на Бога, за щастие той никога не забравя, че е наш баща и не ни оставя. Никога няма да се разочаровате, а ще накарате дявола да се пръсне от яд, че няма да му мине номерът. Не бойте се, няма да ви оставя сираци, няма да ви оставя сами. Ето, аз съм с вас до свършека на света. Ако това беше измама и не важаха тези думи, изобщо не трябва да сме християни. Ако го приемаме като Бог и Неговото Слово като Слово, което ни спасява, ще приемем и това. Внимавайте! Веднъж един баща видял в храма дявола пред себе си да го гледа. Разпитвал го много за това. Първото, което разбрах, каза той, беше, че в този момент имах пред себе си най-големия ми враг, че в този свят няма да имам никакъв друг враг, освен този, който стоеше пред мен и ме гледаше. Целият замръзнах. Замръзна сърцето ми, косите ми се изправиха и единственото, което можах да направя, беше да затворя устата си с ръка, за да не излязат виковете, които от ужас напираха в мен, за да не разбера другите отци около мен какво ставаше. Разбрах, че няма да имам друг враг като този. Знаете ли, дяволът колко ни мрази? Не може да си представите. Защо? Защото вижда, че това, в което той не е успял да стане Бог,
Той, който бил по-висш от ангелите, го постигат човеците, които имат тела, които имат плът и кости. Не може да преглътне това. Няма да имаме по-голям враг от дявола. Един старец ми каза: ако Бог оставяше едно дяволче, не самия Сатана, едно дяволче свободно за 5 минути, да му каже, че за 5 минути е свободно на земята да прави каквото иска, за 5 минути няма да остане жив човек. Но виждаме, че сме живи, виждаме, че животът ни продължава. Ако едно дяволче би могло да направи такова зло, защо не го прави самия Сатана? Осъзнавате ли какво става? Самият Сатана не може нищо да ни направи. Защо? От какво се страхува? От нашата святост ли? Слепи сме, ако мислим така. От какво се страхува? От нашите добродетели ли? Кои добродетели? От какво се страхува? От Христос, от светците, от Света Богородица, от Светия Дух, който ни е обгърнал и ни пази. Бог ни пази от сатаната. Виждаме хора, които не са можели да понесат едно малко обождане, а сетне понесли мъчения и това да ги разчленят заради Христовата любов. Как са постигнали това? Чрез силата на Христос, чрез благодата на Светия Дух. Как са успели да бъдат живи след смъртта си толкова години и да се явят днес и да ни говорят. Посред бял ден, не в екстаз или на сън, а чрез силата на Христос, чрез благодата на Светия Дух. Затова ви казах, че този, който е във вас, е по-голям от оногова, който е в света. Помислете малко. Ако от самия Сатана не се страхуваме, защото ни пази Христос и Светия Дух, от антихриста ли ще се оплашим? От обслужващия персонал? От слугата? Самият Сатана не може да ни направи нищо. Неговият слуга ли ще ни навреди? Един известен архимандрит, проповедник, казва: не се страхуваме от числото, има предвид числото 666, а от нашите безчислени грехове. Ако ние не навредим на себе си, никой не може да ни навреди, защото Христос възкръсна и демоните паднаха. Оставете антихриста за онези, които го очакват. Колкото повече се забави антихристът, толкова по-добре за тях. Нима не знаем как ще свърши историята. Той ще бъде хвърлен в огъня. И тъй, ако той дойде, тяхната глава ще изяде. Нека дойде, защото след него ще дойде Христос. Христос воскресе. Защо толкова много хора не спазват постите, се питате вие? Защото не познават плодовете на поста. Здравните органи у нас трябва да препоръчват поста, както прави православната църква. Защото неговите плодове са велики и чудни. Той принася полза не само на духа, но и на тялото. Като доказателство могат да бъдат приведени много примери, но аз ще се огранича с един от последните. Ето какво ни разказа една вдовица от Бечей. Започнах да постя миналата година на Духов ден. Реших, че щом ходя на църква и се моля Богу, трябва и да постя. Докато мъжът ми беше жив, нямахме представа за поста и често боледувахме. Нямаше случай и двамата да сме здрави. То единият на леглото, другият. Така премина, кажи речи, целия ни живот. През цялото това време се намирах в постоянно раздразнение. И най-малкото огорчение, независимо чия страна, ме докарваше до гняв. Измъчваха ме страхове. Страхувах се от всичко, дори и от своите мисли и предчувствия. А откакто започнах да постя, ето сега на Духов ден ще стане една година, душата ми е мирна и спокойна. Чувствам духовна радост и телесна лекота. Никой нищо не може да ме ядоса. В душата ми непрестанно звучат църковни песнопения и молитви. Сънищата ми са светли и сладки. Нямам си нищо на света. Живея при една заможна приятелка. Но се чувствам така, сякаш цял свят е мой. Макар да съм стара, се радвам на добро здраве. Не се страхувам от нищо, дори и от смъртта.
Единственото, за което ненаситно копнея, е тишина, пост и молитва. В тях намирам истинско щастие. Това разказа за себе си старицата от Бечей, потвърждавайки със своя личен опит евангелското учение и вековния опит на църквата. Защо Бог позволява на дявола да ни изкушава? За да отбере своите деца. Прави, дяволе, каквото искаш, казва Бог, защото знае, че каквото и да направи, дяволът накрая ще си счупи главата в крайъгълния камък, който е Христос. Ако вярваме, че Христос е крайъгълният камък, тогава нищо не ни плаши. Бог не допуска никакво изпитание, ако от него не би излязло нещо добро. Когато Бог вижда, че ще произлезе по-голямо добро, оставя дявола да си върши работата. Видяхте ли какво стори Ирод? Избил 14 000 младенци, но направил и 14 000 мъченици ангели. Къде сте виждали мъченици ангели? Дяволът пак си счупил главата. Диоклетиан станал съработник на дявола, измъчвайки жестоко християните, но без да иска направил добро на Христовата църква, защото я обогатил със светии. Мислил да унищожи всички християни, но нищо не постигнал. Оставил множество свети мощи, които да почитаме, и обогатил Христовата църква. Бог можеше отдавна да е приключил с дявола, та нали е Бог? Ако поиска, и сега може да го свие на кълбо и да го хвърли в пъкъла. Но пак за наше добро го оставя. Че би ли го оставил да притеснява и да мъчи творението му? Оставил го обаче до някаква степен и до някое време, за да ни помага със злобата си, да ни изкушава, за да прибягваме към Бога. Бог позволява на дънгалака да ни изкушава само, ако от изкушението би произлязло някакво добро. Ако няма да произлезе добро, не му позволява. Бог допуска всичко за наше добро. Нека повярваме на това. Бог оставя дявола, за да може човека да се бори. Без борба няма успех. А ако не ни изкушаваше дяволът, можеше да си мислим, че сме станали светии. И тъй Бог допуска дявола да ни бие с злоба, защото с пердаха, който ни налага, отърсва от нас пръхта и ступва на прашената ни душа. Или го оставя да се нахвърля върху нас и да ни хапе, за да прибягваме към Бога. Бог постоянно ни призовава, но ние обикновено се отдалечаваме от Бога и само ако се появи някаква опасност, тичаме към Него. Когато човек се съедини с Бога, тогава лукавият не може да се вмъкне между тях. Няма и причина Бог да позволи на лукавия да изкушава човека, за да се принуди той да прибягва към Бога. Във всеки случай, лукавият ни прави добро, помага ни да се осветим. Затова и Бог го търпи. Бог е оставил свободни не само хората, но и демоните, тъй като те не вредят на човешката душа, защото не могат. Освен ако сам човек не поиска да навреди на душата си. Напротив, носят награда на душите ни, както лошите хора, така и невнимателните, които не по свое желание причиняват зло в живота ни. Защо мислите, онзи Ава казва: вдигни от нас изкушенията и никой няма да се спаси? Защото изкушението при нас е голяма полза. Не, че дяволът може да върши добро, той е зъл. Но добрият Бог спира камъка, който лукавият е хвърлил срещу нас, с цел да ни струши главата. Слага ни го в ръката, а в другата ръка ни дава бадеми, да трошим и да ядем. Тоест, Бог допуска изкушенията не за да ни мъчи дяволът, но за да положим по този начин изпити за другия живот и за да нямаме безразсъдни претенции на второто пришествие. Трябва добре да разберем, че воюваме и ще воюваме, докато сме живи, със самия дявол. Докато човек е жив, има да върши много работа, за да направи по-добра душата си и има право да се яви на духовни изпити. А ако умре и не мине на изпита, късат го, а поправителя няма.
Отче, дяволът помни ли предишното си състояние? Дали си спомня? Целият е огън и жупел, защото не иска други да станат ангели и да го заместят. И с времето става все по-зъл, развива се в злобата и завистта. О, ако човек почувстваше състоянието на дявола, би плакал ден и нощ. Нима ако видиш как един добър човек се променя и става престъпник, няма да скърбиш силно. А колко повече, ако видиш това да става не с някой човек, а с ангел. Някога един монах почувствал силна болка за демоните и както се молил на колене, казал следното: Ти си Бог и ако поискаш, може да намериш някакъв начин да се спасят и тия нещастни демони, които въпреки че са имали първоначално толкова голяма слава, сега имат всичката злоба и завист на света, така че ако ти не ни закриляше, биха унищожили всички хора. И докато се молил така с болка, видял до себе си една кучешка глава с изплезен език да му се подиграва. Явно Бог е допуснал това, за да даде на монаха да разбере, че сам той е готов да ги приеме отново, стига да се покаят, но те сами не искат спасението си. Виждате ли, Адамовото падение бе поправено с идването на Бога на земята и с приемането от него на човешка плът, докато падението на дявола няма как да бъде поправено, освен ако той не се смири. Дяволът не се поправя, защото не желае. Знаете ли колко би се радвал Христос? И човекът не се поправя само когато не желае. Отче, дяволът не знае ли, че Бог е любов и че го обича, а той въпреки това продължава да си върши своето? Че как да не го знае, но остави ли го гордостта? На всичко отгоре е и лукав. Сега се опитва да спечели целия свят. Казва си: ако имам повече последователи, Бог ще се принуди накрая да се смири над всичките си творения и ще включи и мен в това число. Така си мисли. Затова иска да придобие колкото може повече последователи. Виждате ли на къде бие? Казва си: имам толкова на моя страна. Бог ще се принуди да прости и на мен, без да се покае. И Юда не направил същото. Знал, че Христос ще освободи мъртвите от ада. Казал си: ще отида и аз преди Христа, за да освободи и мен. Видиш ли лукавство? Вместо да поиска прошка от Христа, отишъл да се обесил. И да видите, Божието милосърдие огънало дори смокинята, за да го възпре. Но той свил краката си, за да не се опрат в земята. И всичко това, за да не отиде да каже едно прости. Страшно. Тъй и дяволът, началникът на егоизма, не казва съгреших, но постоянно се стреми да придобие все повече последователи.